Здравейте! Аз съм Радо и днес ще ви заведа на едно приказно място. Не случайно го наричам приказно, защото това е една от най-старите и най-големи крепости в България – Лютица. По пътя за крепостта стигаме до Лъдженския манастир, който е основан през 13 век, впоследствие разрушен и възобновен през 1846 година. Манастирът наистина е прекрасен и се заслужава да бъде разгледан, а сега трябва да тръгвам, защото крепостта Лютица е на около 2 часа път от тук, предстои ми сериозен преход. От тук пътят е подходящ за високопроходими автомобили, планински велосипеди и пешеходен преход. Маршрутът е изключително интересен. Минаваме Атеренския мост, който крие много загадки от миналото и е прекрасно място за отдих преди да продължите към крепостта. За да усетите пълноценно духа на това място, трябва да си вземете информационни дипляни или да имате професионален гид. Каква красота! Обърнете внимание, стените, които виждаме, са построени преди повече от 1500 години. Крепостта Лютица е построена върху площ от 26 декара. Крепостните стени са с дължина около 600 метра и на повечето места са добре запазени. Основният градеж датира още от 4-6 век. Според историческите свидетелства, тази територия става част от българската държава в началото на 9 век, когато по тези места е минавала границата с Византия. В намерените епископски списъци от времето на император Лъв VI, крепостта се споменава с името Лютица, а поради факта, че е изградена от мрамор, е позната още и като мраморния град. В нея за кратко се е укривал цар Калоян след обсадата на Димотика, когато трябвало да отстъпи пред мощна атака на кръстоносците. Тук е пълно със следи от древни постройки. Археолозите са разкрили църква и епископска базилика, основи на жилищна кула, резервуар за вода, останки от канализационна система. Откритите находки от керамични съдове са идентични с тези от Плиска и Преслав. Именно това изследване доказва по безспорен начин, че крепостта е българска и е била част от високо развита култура. Не успяхме да ви разкажем всичко за крепостта Лютица, за да има и вие какво да научите, когато дойдете тук. Мястото наистина е приказно. Заслужава си човек да дойде и да се разходи с приятели или с семейството си. И да се наслади на вълнуващата гледка.